Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Мисля, че няма да сте очаквали такова видео, но днес ще играем Roblox, а именно с Никола Тим. Кажи здравейте на хората. Здравейте хора, мале, нямам търпение, много съм вайбнат да снимам за YouTube, скоро и аз почна. Здравейте хора, абонирайте се. Да, здравейте, абонирайте се за нашия канал, защото вече има много последователи. И ако се абонирате още повече, ще има много повече гледания, което е много добре. Сега ще играем хорър Peppa Pig, да видим какво ще се случва. Сега някаква кола ни кара и аз не мога. Аз да ти кажа, че още почти не ми е заредило, ама нормално. И... Аз още от сега ме изтребя. Да бе, ама... Хора, то може да зумваме с десен бутон на мишката. Да бе. Маля. Опа, ето ма, окей. Аз не си виждам героя, но да. Аз съм си... Опа, я затвори тази врата, че да ни влезе някой. Че аз тази игра днеска я гледах. Там... да, нека да... Я натисни го. Чая ще го натисна да видим какво ще стане. Hello New... Да, нека... Фризер. Ого. This job. Ами сега мисля, че трябва клопин. Аз имам някакво копче да jumpscare на хората. Не, ето тук има часовник, трябва да го... Така. Някаква обелка от банан. Да я купя за 39 Robux, със сигурност не знам. Да, човек. Я да толкнем с него. Hey there. Така. Нека хората да четат, да видят. И ние ще... Is this your first day? Това ли е твой първи ден? I want my usual. Иска хот-дог. Окей. Значи тя първо каза обичайното и нищо, за първи ден сме тук и казваме какво е обичайното и то е хот-дог и в момента трябва да вземем. Мале хора, вижте каква е скирата. Си едно някакъв телевизор горящ. Ето. Той къде? Ето тук се взимат хот-дози. Искаш ли да се редуваме ние да правим храната на клиент? Има някакви работи. На следващия... Има пистолет, да, 65 Robux. Искаш ли да се редуваме на клиентите? То сега... Помагай ми с кашоните да взимаме, да ги слагаме, взимай че. Чакайте, къде бе? Тук. На всеки клиент да се редуваме да им правим храната, аз на единия, че на другия. Добре, то с кашон всякъде трябва да оставим, че ти си играл играта. Ами не, аз не съм играл, аз днеска гледах едно видео на нея. Също. Добре, имаме бокс и сега този бокс колко? Ела. Тук и натискаш бутон и го поставяш. Аз сега го поставя. Той имаме още много. Видя ли къде? Мале, тази жена се бъгна. Ето бе, натискаш 10... Не 10 бутона ми е. Мале, обаче на мен е много гадно, защото аз, като трябва да се местя камерата, трябва да зумвам. Точно! Да, и на мене ми е така, аз си мислих, че е само при мене, ама не, 100% има някакви други начини да се движим. В Roblox ама... няма. Не знам, брат. Мисля, че сме... Да. Отивам да правя хот-дога аз, а пък че... Стой там нещо, гледай жената. Така, взех хот-дога и отивам да го... Тя нещо Той съм почна газа. се бъгва, брат, тя почна си мърда ръката нещо.
Да, о, пека хот дога, брат. Чакай, че викам да ми дойде Така, пепата. готов е хот дога. Айде. Here you go, мене. Да, Така. Мале, какъв то си ефтини хот дога, е. 4 лева хот дога, че кой искаш, бе? О, да, бе, то в паунд. I'm not Пейнт. pushing this Няма trash. да платя пент, моля. Аз ще се обадя на мен. Мале, менеджера ще идва. Не обади се на пепата, тя ще дойде, ще изде. Добре. Ами, чакаме следващия. Добре. Is every customer gonna like this? Чакай малко, тя щом се обажда на менеджера, то означава ли, че пепата ще дойде? Ай, няма да я издам кой с... Оу, то сбяга към нас. Мале, колко скери. Добре, сега ти толкова и с него, ти говори. То все пак е твой ред. Не ти ли дава? А, ето толкова. Толкова да strong Be guy. sure to get me a burger now. Добре, бе. Do you want Звучи... salt with that, So, sir? What's that? Звик, то се казва Strong Guy. Ти знаеш ли Peppa Pig как се казва? Като дойде? Не. Монстър. Добре, аз сега тия бургери. То кое е бургер? О, Ами, ето тук заставаш по средата и ти излиза граб. ага. Да. Ето и сега отиваш да го печеш тук. Аз ще изляза да обиколя. Опа. Добре, няма да изляза. Ама трябва да има някакво други начини да самодвижим, бе. Ето аз намерих начин как да се движим. Как? Yes. Как? Ами натискаш там, нали знаеш къде е Enter стрелка настрани? Ага. Там до числата ти долу има pick-up, не PG-up, home and и такива. Вид са стрелки настрани, назад Да. и така дори вървиш. По-добре е така, 100%. А измай парите. То са най-накрая ми даде пари, то се готи. Аз не ги взех. Чая ще ги взема. То може би... Аз ги... Не бе, те са ти там... може би, защото трябва да ги сложа в кашката, затова нещо да... Мале, колко са скери хората тук бягат. О, защо ми предлагат някакви джъмскери? Аз мога да направя супер джъмскер. Я изчисти пода, че нещо изглежда тук. То... Ето е локвата. Видях я, но... Той е метлата, къде бе? Той е с червеното е. Чай ще го почистя, оставя. Я да видим мопа. Така, чистим. Аз ще гледам за клиенти. Тя сега ще дойде Peppa Pig. Що? Защото по време на той видео, което съм гледал, след този Strong Guy идва Peppa Pig. О, не! Брат, мисля, че трябва да изчистим навън. Не. Не, има една в туалетните. Добре, аз тук ще чистя. И тук в туалетните има една също. Така, ми готови сме. Сега чакам. Cloud out. Какво пише? Walk out. Трябва да излезем. Не. Пише тук е часовника. Затваряне, Get in your car. Само да знаем. Ела, тук е. Чай да затворим вратите тук прилично. Май по-бързо
че Пепата ще дойде. Ма чакай, моля те, затвори. Ами добре, тръгваме се. Добре, Пепата не дойде. Това е много добре. Искаш ли на края на видеото да направим оценка на тази игра? Да. На всяка страшна игра вече го направим като поредица. Да, Забравихме да... Между другото, хора, абонирайте се и лайкайте видеото, защото ще ви очаква доста много поредици. Може да има още епизод по тази игра. Зависи, ако този клип събере 5 Колко лайка? Тоест, Или 10? да, ако Не, 5. този клип ако събере 5 лайка, ще направим втория епизод на тази игра. Не, може и да не е на тази, може на някоя друга, ама... Ето аз намерих друг начин, бе, да се движим камерата. Просто клачеш мишката, без да натискаш десен бутон. Ето така, много яко. Това е много по-лесно, бе. Да. И аз го натискам с десен бутон тук направо. Защото така е от стила Brain. Между другото, като казах стила Brain Rot, може да има поредица и на стила Brain Rot. То е почти сигурно, брат. Не може би ще има. Толкова азиатска лейди. Good evening. Не, тая поне се държи добре. Само да не си движиш така ръцете и главата, докато говориш, защото малко... Малко скери. Средни картофки. Окей. Средни картофки. Трябва да ги взема. Коста, ако може да ни бъгваш, няма да е лошо. Така, ами картофки са готови. Ама защо е замразена и опаковката, той не мога да разбера. Yes. 2,50, значи той е 5 лева в България картофите. Ами, как 5 лева? Как картофите са... хора, в чата я ми обяснете как картофите са повече от един хот-дог направо. Защо не мога да таком, бе? Чакай, ще ги взема. Не бе, те са ми в... Там до... Ама не мога да ги... О, what, аз? Аз не знам как да цъкна. Тя мишката ми няма в момента. Чакай, я вишко ще напиша в Дискорд една идея. Натисни едно просто. Окей. Едно. Аз ги такова вече. Да, че ги разбра. Wait, what do you mean? Чао. Пътувайте. Надявам се да купя. Само ме е страх да не дойде Пепа Пик от там някъде. Зато се оглеждам по оглите, защото... Чакай, вратата тук да ни е малко по-уютно така. Да, и да не се стресирам. В момента какво трябва да правим? Между другото, тая за какво ни вика Good Evening, като навънка е вечер? Просто. Я да излезам навънка. Пепа Пик! Пепа Пик! Затвори. Спи, моля. Колкото сега твой ред, не е ли? Здрасти. Can I get you anything? Бъргър. Айде, отчай да го прави. Ти как е мъж, ако някой може да ми каже? Отива, аз ще я наглеждам. И не искам да се... че ма стресна помисликата за Пепа Пик. Как бургера се увели? Ние сме следващите. Видя ли ко написа? Ние сме следващите изядени. Не. Защо се седи на едно? Брат, имам чувството. Айде, ела с мене. Моля да.
Добре, няма я. Ох, добре. Идва. Не бе. Is this keeps fired. О, но. Не, брат, защо точно в този момент? Маш се скрие в туалетната, брат. Много е страх. Брат, тя чувствате? Фикс да, сега трябва да излезем, брат. О, не. Давай, бързо. Аз ще го таковам. Аре бе, брат. Аре бе. Добре, правя го. Ама ти не се прибирай. Моля да. Моля, джумпскер нама. Брат, прибирай се. Ми пипата ми излезе. Джумпскер нама. И мене, брат. О, моля. Майко. Ой. О, то пак ли дойде, бе? Ти си. Или аз съм. Ти си. То сега ще не може да има. Може просто... Добре, бе, защо във всяка игра, точно когато е дошъл някакъв... Still here, аз защо казвам, че ме е стреснал? Брат, не мога да разбера защо във всяка игра, точно в след като е минал най-страшният човек, се случва нещо лошо. Райтъл. Регуляр бургер. Така. Аз ще го направим. Чакай. Добре, за сега играта ма кефи, интересна е. Много интересна човека, ама моля как се стреснах, аз викам пепата сега да виж на изде. Толкова друго остана. Още строн гай пак ядеш бургери. Не мога да разбера. Добре. Този път не се увелича. Аре, аз ще взема парите този път, ще го... Но то аз ги взех. Не, направи го. Ето. Аз мислих, че натискаш F1 и F2. Не бе, А то е... Да. Хора, ние сме ботки тук. Да, малко сме ботки. От телефон не сме, защото там... Вчера запира малко вода да се... Ние реално сега разучаваме контролите на играта, защото, както знаете, в Roblox всяка игра трябва да се тръгваме бързо. Часовника. Идвай, бързо! Бързо! Във всяка... Абе, чакай часовника, бе. Затваряй. Затвори ли? А? Да. Май. Добре, ден трети. За сега дните минаха... Рефил вид. Колата защо не ни закара? Не бе, тя не закара, ама... не. Мисля, че трябва да излезем някъде. Нямаме газ. О, туалетните са променени. Не бе също си. Не, имаше моб. Чакай, аз отивам за да взема гъста. Аз дойда да сме като братя. Взели? Бе? Да. Сега трябва да напълням гориво. О, не. Гети, бързо, отворено, затворено. Важното е да сме да играем. Мале! Хора, ви видяхте ли това? О, да. О, чакай, че ми стана толкова, брат. Мале, хора, ако не лайкнете и сабскрайбите, не знам. Найт 3. Окей. Айде епизода ще е до Найт 5, да видим дали ще може да излезе. А то само е интересно, ние като сме стигнали Найт 5, следващия епизод дали ще може Найт 6. Не, след... не бе, ние Найт 5 ще победим, освен ако не е убила Пепа и сме победили играта.
Чули този звук? Да бе, трябва да влезем. Добре, close. На мене горе take your trash. Не, брат, трябва да изхвърлям букучите. Идвай да ми помагаш, моля да. Аз ги взимам отвътре. Но то навънка е коша за букук. Сега сигурно на последното ще ни дойде Пепа. Добре, че взимай от навътре, аз ще... Още един букук. Брат, защо аз трябва да взимам отвънка, бе? Чига, бе, брат. Чакай, моля те, изчакай ма след като хвърлиш букука. Така. Добре, готово. Добре, спокойно свършена работа. Ама, мен ми е много интересно Пепа Пиг дали ако дойде на Night 5, тя кой ще... О! Ой, дядка, поле с опите. Здравей, Evening. господин полицай, ко става рък ми, живи здраво. Той казва вечер. И ни казваме добър вечер, май. Не бе, той как готивник. Не бе, той каза evening и good evening. Той дори не каза good, какъв лош полицай. Ма то ти трябва да си при него, бе. Аз ко съм съдовиши от тук. Какъв е този странния чат, бе? No problem. Той полицая говори по-странно от другите, бе. Да, бе, той говори по-странно от Пепата, бе. Наистина. Sure, Jim Pons. Найо, човек. Аз ще поговоря как е живота. Ами, добре. То ма пита. Ами, то ти му е така. Thanks. How much do you... Oh, Сега някой. don't worry Don't worry. about it. It's Значи да не only- порта. That's my kind of you. Be safe out here. Той ни каза да Да се пазим, бабу. да се пазим и да се махнем от тук. Сега някакво свърши тук пак. Аз този път навън не. О, не. Ти говориш. Йо. О, но. Но. О, не, ти. Защо? Отново. Защо? Can I get you? Бъркат. Не ти си говори с нея, аз не искам да говоря. О, не. Моля. You skip it. Last time. Wasn't Да може да. me, bro. Вика, че не е платил, че не е бил той, брат. Oh, fuck. Suspicious man. Той се махна Той изведнъж. каза да видим зад нас. Не искам се обръщам. Няма никой, брат. Мен так гледам. Вижте с хлебарки, бе. Спри. Аз, докато си да спре, ти ще ме изяли, бе. Бе, давай бързо. Бай, роучес. Аре, аз ще ги спривам. А Пепата защо не спава на някакви хлеба? Къде може? Не казай, че са навънка. Те ако са навънка на нас няма ни пречат. Добре, готово. Интересно как се спалнаха, ама окей. Тя ни вика, погледнете зад вас.
Talk to the lady. Hello there. Сега ти се смяташ. Да ти лейдито, брат. Генито То прилича на мъж. Fries, please. Frozen fries. Искате ли ги така замразени? Аз ви ги С упаковка. С замразена упаковка. Да, бе, упаковката, тя като се размрази, въобще няма да е вода. Thank you. Do you see them too? Кой да видим? Какво вика? Казва, че не Обърни. казва, видяхте ли ги? И ние казваме какво? И тя каза, ще се върне скоро, бъдете внимателни. Маля, и клиентите стават suspicious вече. Ох, ти гледай напред и аз назад, ако има нещо. How do you know what I say?